Здравейте хора, аз съм iGodzone47 и днес ще цъкаме Brawl Stars. И не забравяйте да се абонирате за канала ми и да дадете един огромен лайк на това видео. Искам да цепите лайк бутона и искам да стигнем поне 5 лайка. Поне 5 лайка на това видео. Искам поне 5 лайка на това видео. Ако ви харесва такъв контент, абонирайте се за канала, безплатно е. Но и цъкнете камбанката, за да не изпускате такива видеа. Една игра. Днеска по принцип трябваше да цъкам на Clash Royale, смятах, само че смятам да си подготвя малко повече боксове да отварям. И днеска без това си изпълних всички квестове, тъпоти и такива неща, така че днеска няма да цъкам към на Clash. Утре ще има, смятам да има клип на Clash Royale, да знаете. Днеска имаше един безплатен Hypercharge Star Drop. Аз го взех, само и от него ми се падна Hypercharge на Search. Доста як Hypercharge според мен, но струва си. И да ви кажа и какво ми е мнението за новия апдейт. Според мен е доста яко това дедбоксовете ми. Надявам се от тях да ми се падне нещо хубаво. За тях ще направя клип, както и отварям със сигурност. Няма да си го отворя предварително. Смятах и това Hypercharge Star Drop да ми е, ще го отворя на клип, само че отказах се. Отворих си го с последни мои приятели. Значи евентът е готин. Аз честно да ви кажа, нямам търпение да дойде това Trophy Season Rework, защото поне най-накрая ще печелим някакви награди от Trophy Road. И така, днеска видеото ще се поставя да стигнем Diamond на Ranked. Аре малко тук да ми поджъмскерне един Мортис. Между другото хората според доста хора е този Мортис, който ни излиза. Смятам, че Hypercharge скин на Мортис, който ще бъде много яко. Само да пусна на Ranked и ще си сложа Crow. Между другото, ако не сте гледали предното видео, стигнах Gold 1 на Crow. Да знаете. И нека започваме. Така, къв може да ни се падне Brawl Ball и класически Brawl Ball. В този мап смятам, че ще бъде подходящо да взема, какво да взема? И бъщ ще взема. Добър е тук. Как винаги избирам най-добрия броуър на своя съотборник и той няма как да играе някакъв по-силен броуър. Винаги трябва да ги гледам какъв броуър ще е, какви им са силните броуъри. От Мортис, Едгар, Джеси, тяхния броуър. Това Мортис, Сквидвард Мортис. Надявам се да не е много добър. Няма да коментираме колко зле си леснах, супер. Чайте за малко, че от един търче умра. Ние се убихме взаимно, естествено, че се убием взаимно. Хора, да знаете, аз не съм много добър на тази игра, но смятам, че не съм чак толкова зле, но днеска не съм загрявал. Така че можем да приемем, че тази игра ни е загряваща. Така че не ме съдете, ако правя много грешки. Само да се надявам да не ме репортнат. Окей. Мортис май си лесна супера. Станах. Айде, гол! Аре, после викам, не съм. Не, добър съм си.
Айде, победка. Победка. Иначе за първи път виждам лузинг анимацията на Сквидвард Мортис. И между другото на бъс, той близо ли ми е до... къде го гледам пак аз? Той май... тъп съм. Не е близо. Много е далече даже. Нещо. Сега ни запада веднага Hot Zones. Какво е това? В момента, интересно, дали да цъкам Спайк? Ще цъкам Спайк. Добре ще ми се струва за този мап. За нашия пейдж, кой да играе? Има Кенджи интересно. Кой ще играе? Явно ще играе Тик. Даже не видя кой идва. И те имат Спайк. Естествено, че и те ще имат Спайк. Аре бе. Тук ми си викам, че Dynamite ние ще бъде някакъв мега добрия. Ама... Викам си сега ще включи Dynamite Song Tutorial, бате. Дяла. Бате, тя не могат да ни стигнат зоната, това напредна леко, Много говоря, не трябваше да говоря толкова много. Забравям понякога да си използвам гаджета, много си ги пазя. То пък е другия гаджет. Аре. Не! Той е много тъп. Гледай го е. Колко тъп умря. Айде, само аз съм си сам. Вау. Даже не ме спаси това. Гети Спайка, гледате как си уейсна. Супер, много нелепо си го уейсна. Имам Hypercharge. Оцели го, имам и супер с Hypercharge. Тая игра печелим със сигурност. Какво? Мислях, че си пуснах Hypercharge. Той има супер. И какво направиш това супер? Нищо не направиш това супер. Ама... умри? Не умря. Само той си остана сам. Как не мога да го оцеля с Спайк? Не знам защо, понякога просто ми спира да ходи. Героя. Просто спира да ходи. Това много ме изнервя. Айде, спечелихме. Даже не си използвах и Hypercharge. Go 3, айде. Както явно май забравяте, аз съм падал доста на ранкет. Аз по принцип не играм много ранкет, но тия сезони нещо ме изкефи ранкета и си го цъкам. Може даже да се опитам да стигна и митик. Но сега съм стигал Diamond на първия ранкет сезон. Тук кой да избера? Нямам представа. Ще цъкна Кроу. Кроу ще цъкам. Хора, вие може да ми давате идеи за други игри, които играя в коментарите. Ще бъда много доволен да ми давате различни идеи за игри. То Мортис, гледай го какъв е нахален звездата. Аре умри! Не умирам. Аз съм Тенсай. Много говоря, не. То Мортис, как ги кемпи, прямо нищо не правиш. Само да не умра, че останах на много малко. Трябваше да избера говор, който ще има повече контент. Много си пазя гаджетите. Викам съм си да си ги пазя, защото стана проблем. Окей, жив е той, жив е там. Мортиса. На кой ще влизаш? Явно, че на мен ще влиза. Нещо водим ги за момента от към звезди. Том Мортис много нахален ми се струва. Гледай го какъв е нахален. Влиза на всички, просто е така.
Като някакъв Едгар е. Бих скочил с Hyper Charge на Пипер, примерно, но само, че тя има най-умната Пайпер, която някога съм виждал. Не искам да си хъба Hyper Charge за момента. Толкова е много крив, бате, глей го. Оу, има много гадничко. Нашата събра Hyper Charge. Моля ти се, стой жива. Явно, че с време ще приключи просто матча. Тая Пайпер умря. Не знам, що я наричам Пипер. Свикнал съм си от малък да се я наричам Пипер. Не! Как ще ни обърнете в последната секунда, де? Не! Как е възможно такъв обрат на събитията, дами и господа? Не мога да повярвам само какво се случи тази игра. Не мога да повярвам просто. Не знам как е игра. Тук може би пак ще цъкам бъс. Кефам просто. Само да погледна дали на тях по случайност. Първи левел бъс. Не, так само да му видя какви броли има. Мортис, бате, много Мортис. Много добър, много добър. О, даже скинче, яко. Яко. Така. То много ме изгърби нещо. Естествено, че трябва да си мисля супера. Аре, влез ми. Шилето направо ма взриви. Нещо, тя сама си щупи стената, ха. Тъпа. Това беше стратегически изиграна игра. Скочих му по специфичен начин, така че да може да го объркам. Това объркване на противника. Айде. Да флексна с пинчето, айде. Вкарвай да. Окей. Няма да ги тролваме. Той Едга усещам как скача. Скача. Ама само, че стана проблем. О, но. Голям проблем стана. Стана проблем. Бояна стана. Какъв проблем? Как му открадна голчето, бате. Не. Ще го лайкна се пак. Защото му открадна гол, бате, аз не очаквах да му открадна гола по този начин. Не, между другото, някой да ме е репортвал, никой не ме е репортвал. О, имам нещо тук. Коинс. Супер. Още малко и... Между другото, какви квестове имам? Още малко ще мога да взема легендари. Утре... Може да запиша някакво видео, но утре казах, че ще е което реално. Между другото, тук, аз съм си OG на Brawl Stars, знаете. 2020, само че аз по принцип имам по-стар играл то още по-отдавна, само че профила ми изчезна с таблет, с който играх. Заедно с таблета, с който играх. Той вече е взел. Аз ще го взема. Ма колд тук. Подходящ е доста колд. Но са винаги много подходящ колд. Ето един OG скин на колд. Legendary 2. Аз пък Legendary Gold 2 на Mortis мастерите, супер. Аре, де беше репортна. Добре, мръдна, значи няма. 100 модифар буквално става макс. Как може толкова да гледа я мисля? Малко май си изхъбих супер, не мога да преценя.
използвах на сейфа по най-тъпия възможен начин. Не. Стана проблем. Той си отдолу, окей, аз отгоре. Добре. Нещо не мога да го оцеля. Ама той мене може. Не, тая губим, бате. Не стана проблем. Но... Загубихме, какво да се прави? Не вярвам да стигне днеска даймата, ама това не е все пак целта. Иначе надявам се да се чувам хубаво в видеото. Не знам как да се чувам по-хубаво. Нещо не се чувам хубаво. За този мап много харесвам. Много харесвам Поко. Забравих за секунда какво харесвам. И според мен е много добър. Само да видя този пич да му предложа Франкли. Айспайк ще му предложа. А той си го избра. Супер, браво. Много добре. Не знам дали съм с правилния Star Power, защото не знам дали кой подходящ. Аз по принцип харесвам едно в едно с Поко да им влизам, буквално да ги съсипвам от демидж. Ето тук ги карам в една част. Ако може да... Само да проверя. Не съм с този Star Power. Добре, един убит. Само че нитата не знам къде е. Нитата им не знам къде е. Това може да ми изиграе лоша шега. Не има тук нитата. Къде ви е нитата, бе? Там. Къде е тази нита? Ехо? Къде е нитата, бе? Ясно. Бате, как ще пропусна с Поко? Че да си презаредя патроните. Не, аз ауто имах супер да си, затова се получи така тъпо. Сериозно ли ма кемпеше на зона? Вау. Какво си мислиш, че ще бие Поко едно в едно ли, бе? Едгар, не скачай, не им скачай. Добре, жив е там. О, не. Жив съм. Айде, дай ще флексна с пинчето. Макар и да не си използва Hypercharger. Бате, Поко без характер. Секън без характер. Първият е крол със сигурност. Тук за този мап, освен пак да си цъкам кролчето. Много си харесвам кролчето. Окей, то пич има и други брои, които може да цъка. Може би да цъка Леон, ама той си избра Дайнамайк. Как се казва? 1+2 равно на 4. Вау! Между другото, ако се чуете, що се казвам така бог на игрите, това много малко съм се съкръстил така. И буквално не разбирах много, нямах никакви идеи как се кръстя. А и сега не ми се да 60 джема, за да само си сменя името. Така съм се кръстил, когато съм не знам кой клас бил. Ама много малък съм бил. Между другото на крола на модифайера, дет прави бърз като оцелиш някой, е много добър, защото като пуснеш Poison, постоянно си бърз, защото постоянно и бим деймидж. Ох, това е много тъп. Не трябваше да си гледам така. Другото съм... Ще да кажа, не са ям. Тъкно да кажа нещо, много ми е голяма устата. Дай да бегам. Като цяло за момента ги водим. Много малко, ама ги водим. Нашия тик е с синя звезда, супер. Дави 1+2 равно на 4, взявам се много хубаво. Сам да не умирам. Как така ще умра, де? Как ще останеш на една плюнка? Гати тъпото.
Ох, много тъпо гадно. Аз не знам много какво да говоря, иначе съжалявам, ако има моменти, в които просто не говоря нищо. Това е просто защото нямам много идея какво да говоря. Не, какво трябваше да направя в този момент? Не можах да го дожна, нищо не можах да направя. Но окей, трябва само да се стоим живи. Само трябва да стоим живи. Вярвам в нас. Вярвам в нас. Не, тик не умирай. Айде, спечелихме. Ай, ще дам на тика. Толче нагоре, много е як. Вече сме на... Не сме чак толкова далече, но не сме и толкова близо от Diamond 1. Само до единица днеска поне ще играем. Баунти този мап, не знам, бъсме кефи. Не, шерито много троши храсти, това не ми харесва. Чара на този мап е да има храсти, не му е чара да просто да има брови, които да махат храсти. Естествено, че и те трябва да. Буквално сме почти с еднакви герои. Нещо. Между другото, забележете какъв як Патрик скин имам. Аз буквално съм Патрик в Brawl Stars. Гати тъпи Едгар. Това не го очаквах. Трябваше да го очаквам. Не знам защо не го очаквах. Безлесявам. Не можах. Мисля, че... Пуснах ли си гаджета? Даже и гаджета не си бях пуснал. Мисля, че си пуснах гаджета. Айде. Последния кил аз го направих. Супер. Направих, ще дам палата нагоре на шеда. Не, яко. По 100 получаваме, т.е. още много малко игри ще ни трябват. Не тук е. Още само 2 победи ни трябва. 2 победи, правим ги. Не искам иначе видеята да стават много дълги и да не се гледат толкова много от хората. Но... този мът пак ще цъкам бъс. Dynamite, сигурен ли си? Сигурен ли си за Brawl Ball Dynamite? Добре, щом си решил, ама виждал съм много добри Dynamite-кове на Brawl Ball, буквално как подскачат над през всички, сякаш съм Мико, само че с повече удари. Това пускам метеорити, естествено. И умрех като пълен бълък. Нищо, нашите поне са живи. Нашия Dynamite е Мондяла. Ще ни учи на Dynamite Song туториала. Той е с такъв як скин. Айде, голче, много яко голче, красиво голче беше това. То, прямо скача. Скачаш ли? Скача, ама ние в него се навряхме. Какво направиха? Добре, поне не вкараха. Важното е, че не вкараха. Давай. Ще ти помогна. Мон, дяла, мон. Айде, надъхвам. Дай на майка да е по-добър. Еми, той ме уби. Нямаше какво да направя просто. Аре, давай Dynamite, вярвам в тебе. Още не е умрел, жив е. Вече не е. Много се отваря мустата. Малко тъпо.
също се навлях в Едгара. Айде, победихте. Айде, само още една победа ни трябва и стигаме Diamond 1 и ще отваряме Mythic Star Drop. Якото ще отваряме. Нокаут. Нокаут това мап, който цъкам. Кроуч. Много си харесвам Кроуч. Просто много як броуър. Не е много брутален токсик. Въпреки че токсик, защото стреля. Но буквално стреля отрова. Не токсик като Кенджи, Едгар, някакви такива и в същото време е много готин за игра. Много ма кефи. Айде, тук поне мога лесно да ги откривам в класите. Защото съм крол. Нашия кит явно май за зона ще кемпи или какво ще прави. Много стана лошо. Много лошо стана. Много лошо за нас. Надявам се кита да е добър. Много стана да ни видим. Бро, много добре. О, много добре. Хилва се скача на гриф и бата и прави ги. Не. Това ли е играта, която прави? Взимам рунда, май. Според мен взимаме рунда. Само да се пейна тук малко. Бата и гати добре. Само че е токсик, това не ме хареса. Това заболя. Ще се скрият зад водата. Уау. Много добро прикритие. Какво ще кажете за моето прикритие? Скривам се зад вода. Добре, 2 в 1 сме, би трябва да вземем играта и да вземем Diamond. Аз пък Dynamite. Айде, победечка. Победа. Яко. Diamond. Ти ми говоря, бе, човека. Айде, Diamond сме. Айде, Mythic. И ще ни са падни 500 голта. Ами, май не е зле. Мога да си вдигна Кенджи? Не мога. Аз ще си го вдигна не само защото просто е щупен, а защото имам си право винаги като взема Legendary Brawler, възможно най-бързо го максвам. Защото просто Legendary Brawler бъде. Да, зная. Ами това ще бъде май за днешния епизод. Само да видя кой света малко как съм. Еми, ще остана само на едно ниво от Legendary Star Drop. Ами... Окей, хора, това ще бъде от днешното видео. Благодаря, че гледахте. Аз бях IDGoddona47 и ако ви е харесало видеото, може да дадете един лайк на това видео. И ако искате още подобен контент, не само на Brawl Stars, а и на други игри, може да се абонирате за канала и да цъкнете камбаката, за да получавате известия за такива видеа. Благодаря, че бяхте с мен. Чао и до следващото видео.